Далавери и Якудза, върти ме по Нокия. Шугуни ступан, взимам Гучи от Токио. Кантаната е остра на махленския арони. Ако не си един от нас, доджото ще те заколим. Обичаме да действаме, а не да говорим. Аз съм вулкана в Фуджи, в лава ще те заровим. Кеша разметаме като шурикени, а черепи, призраци, нашите брони, емблеми. От куки бегаме, правим проблеми. Това е хайко стил, тука цепиме схеми. По поръчка автомати от шибуя ми носът. Ако тегав се правиш, знаеш гърлото ножа. А тука сме кенджи, само стабилните. Прекалено напред сме, нема как да ни стигнете. Мърда генг сенши, над 1000 души. С два меча почвам сече и ги правим на суши. От край време знаеш, че натискаме кириза, че сме тарикат или изпадате от криза. Целите в тато си тия са от Якудза. Превземаме Балканите, Азия и Съюза. От край време знаеш, че натискаме кириза, че сме тарикат или изпадате от криза. Целите в тато си тия са от Якудза. Превземаме